Добра среща, уважаеми зрители! Днес заедно с вас и с нашите гости ще отбележим 45 годишният юбилей на един от най-обичаните, най-известните, най-успешните, най-разпознаваемите фолклорни ансамбли на България. Фолклорен ансамбъл Тракия! Честит юбилей на певиците, танцорите и музикантите на ансамбъл Тракия и на техния директор, професор Даниела Дженева. От името на целият ни екип, по стар български обичай, пожелаваме на много елета, колеги! През лятото фолклорен ансамбъл Тракия отбеляза с един много пищен спектакъл на Античния театър в Пловдив своя юбилей, а днес е подготвил специална програма за вас, зрителите на Иде Нашенската музика. Започнахме с Земята на Орфей, музика Борислав Сгуровски, хореография Даниела Дженева. Продължаваме с емблематична за хора на ансамбъл Тракия песен «Гьоре Дос» или «Джоре Дос». Обработката е на знаменитият Стефан Мутафчиев. Фолклорен ансамбъл Тракия на 45 години. Честит юбилей, госпожо Дженева. Благодаря. Живи и здрави и продължавайте все така, както и досега. Благодаря. 1974 година е началото. Какво бихте казали на всички онези наши зрители, които не знаят нищо за създателите на ансамбъла, за първите години и за този ентусиазъм, който всъщност полага основите и създава облика на ансамбъл Тракия? Мога да кажа, че от много-много години не се е виждал ансамбъл, творчески колектив с разлика във възрастта от 2-3 години. Това бяха първите изпълнители. С много малка разлика, всички несемейни, много емоционални и беше някакво огромно удоволствие. Аз тогава все още бях ученичка, бях на пейката, резерва. Но всичко беше изключително приповдигнато и много бързо се направи първата премиера. Доста по-голяма, по-значима, отколкото поставените задачи. И беше незабравим момент. За много кратко време ансамбъл Тракия се утвърждава като един от водещите ни фолклорни ансамбли със своята физиономия, със своя поглед към традицията и фолклорното наследство. Всъщност, какво бихте казали за епохата на Кирил Дженев? В случая ансамбъл Тракия, това му е третия период. След ансамбъл Филип Кутев и ансамбъл Пирин. И така образно, ако мога да кажа, то отвори вратата и голямото изкуство с фолклора се качи на сцената. Не, че не е имал значими произведения преди това, но в ансамбъл Тракия всичките му танци бяха действени, тематични, сюжетни. Затова още с първата премиера грабна публиката, не само той, а и Стефан Мутафчиев, и Николай Стойко, всички изпълнители, защото рязко фолклора на сцената стана един спектакъл.
приключи се с това редуване на танц, песен, три песни, поклон, а премина в една друга форма. Всъщност в началото ансамбълът е държавен, така ли е? След това става общински? Да. Най-в началото ансамбълът беше младежки танцов ансамбъл към филхармония Пловдив. Един много кратък период. След това беше държавен фолклорен ансамбъл към Министерството доста години. До когато се направиха големите реформи в кавички на културата, тогава се раздържавиха ансамблите, раздържави се и ансамбъл Тракия. И за щастие град Пловдив го припозна като общински и продължихме с много малки сътресения тогава за този момент. И слава Богу, че не сме загубили и това, защото много неща ги загубихме безвъзвратно, както се вижда. Но, хайде сега да кажем нещо за турнетата. На 60 страни са по-знаковите, кажете, похвалете се с тях. О, те всички турнета са знакови. За артистите знаковите турнета са имперсарските. И то не само поради това, което ние си мислиме, защото са свързани с много реклама, всичко е планирано, публиката чака, крещи, всичко е така много добре подготвено и поставено, поне нашите импресарски пътувания, които бяха в Япония, в Мексико, в Колумбия, във Франция. Певиците ни имаха ни много дълги пътувания в Франция, Белгия. Много награди имате. Кои са ви най-скъпи? Знам, че всички, ама все пак. Ами, много награди имаме. Мисля, че най-скъпи са наградите за авторство. За хореография, за музика, за костюм. Тези награди, които сме печели по света. Естествено, уважавам и наградите, които тук в България сме получили. Награда Пловдив, наградата на Съюза на музикалните рици, Кристална лира. Наградите за творчество. Са много, не може да изброим всичко. Сега има и още един много красив и светъл период. Периода на Стефан Мутафчиев. Един особен блясък на хора. Третият албум на Марсел Силие, Мистерия на българските гласове, основно с едни много различни вече от първи и втория произведения на останалите композитори. Турнета много престижни, особено във Франция. И да, и първия концерт на български хор в зала Олимпия. Да. Това исках вие да го кажете, казахте. Да, потвърждавам. Сега прекъсваме за малко разговора. Сдума ли се по музика на Димитър Христов и хореография на Даниела Дженева, фолклорен ансамбъл Тракия. Thank you.
казали за ансамбловото фолклорно изкуство днес в България? В какъв период се намира жанра? Възходящ ли е? По-равен ли е? Криза има ли? Не може да се обобщи, защото сме много ансамбли. Някои се развиват почти възходящо през годините, други не толкова, и то заради кадрите, бих казала. Това е един дълъг въпрос, който обхваща средните училища за национални. Той не е толкова дълъг, колкото страшен, защото няма никакво отношение към финансирането на такива високи продукти и най-вече към заплащането на онези, които ги създават. Е, да, нашата професия е хоби. Мисля, че това е ясно за всички. Ако човек не си... Ами нашето поколение, така ще завършим като хоби, пък вече вижте, след това им пожелавам... Вижте, сега случайно ви питам, защото един японски импресарио ме попита какво става при такъв голям възход, защо е това отношение, това е... Ще спестия думата, която ми каза, защото ме е срам. Ами защото... Аз не се страхувам да кажа, че ме е срам. Защото като получат големи заплати тези, които се веселят... Значи, трябва да, ние трябва останали... да кажем и с кого се веселят и тогава ще си отговорим сами. Но сами няма да си отговаряме, не сме стигнали до там. Каква е публиката на ансамбъл Тракия? До кого стигате? Много, многообразна е. И слава Богу, вижда се това. На амфитеатъра прекрасно беше. Гледах едни кадри любителски, страхотни. Амфитеатъра е най-лесно. Той е в центъра на Пловдив и се пълни, идват от много градове, когато има концерт. Да, но е показателно, имате не само. Значи, казала съм го и друг път, ще се повторя. Много държа на концертите, които са в най-отдалечените точки от Пловдив. Защото хората не могат да дойдат да ни вират по обясними причини, преди малко го и казахме. Така че, когато ние може да отидеме и хората да се насладят на нашето изкуство и да кажат благодарим ви, това е супер. Младите хора в ансамбъла днес, как ги привличате? Защото имат хоби, или? Ми, все още се чуда как ги привличаме. Значи, добре ги привличате. Има желаещи колеги и се радвам на успехите на всички, които напускат, за да се реализират. Свикнали сме на това нещо. Знаете ли, имаше един отвратителен период след промените, в който мастити фолклористи взеха да тръбят наляво и надясно, че ансамблите са продукт на соцарта, че са отживелица. После същите, даже един е гостувал в нашето предаване, се надпреварваха да хвалят ансамблите. Аз чудех къде да гледам, за кой ли път. Ма си намерих гледна точка. Аз се срамувам от това дори в едни критики, които чета за турнета на водещи ансамбли в чужбина, че това било продукт на соцарта. Значи той имало такъв период, който са се пели песни за новото село, но има и друг период. Много висок, период, много светъл. Не само са битували ансамблите, те са изявявали в този период. Аз мога да споделя, че съм присъствах и на една такава докторантура на тази тема. Ще се хвърля в втория теж на консерваторията, но... Не сте фолклора... била сама и не, аз искам да се хвърля някакви. Фолклора не е продукт от 70 години. Именно. Не му знаеме началото не на фолклора. Може, обаче, знаете ли, тези анализи се появяват в авторитетни издания и хората ги четат. Ами, що те са и този стереотип там във вестника писа... Те са по-интелектуални и така имат публика. Добре. Да кажем нещо за ансамбълът утре. Тракия утре. Как виждате пътя? Утрешния ден. Как гледате към утрешния ден? Ми, убедително, оптимистично и то благодарение на тези хора, които са седнали тук в студиото, които ще пеят и ще танцуват след малко. Докато ги има нашите специалности в академията в Пловдив, докато колегите имат желание да дойдат в ансамбъла, пък и от цялата страна, аз мисля, че всичко ще бъде наред. Има автори, създават нови произведения. Може да не е така масово, както преди, но аз съвсем оптимистично гледам напред. Все пак ги създават. Слава Богу. Да. Благодаря ви. Винаги ми е било интересно да си общуваме, не само тук пред камерата. Когато се чуваме и по телефона, и по други поводи. Честит юбилей още веднъж от името на Българската национална телевизия и нашето предаване. Продължавайте все така устремено, дръзновено и ентусиазирано. Сега ние продължаваме с Хей, Мари Кълъм Калино, обработка Цветан Цветков, фолклорен ансамбъл Тракия. Oh,
За да си поговорим за ансамбъл Тракия, при мен са хореографът Антон Андонов, диригентът на оркестъра Николай Паскалев и хормайстора Златка Стефанова. Добре дошли и на вас. Честит юбилей. Благодарим. Какъв е ансамбъл Тракия за вас? Какво е той? За мен специално е една сбъдната мечта, отговорност, но и много удовлетворение през годините. Ти си работила и с Кирил Дженев, и с Стефан Мутафчиев. Да. Какви са спомените, впечатленията? Лично мен ме интересува, защото това са две личности, които са колоси в българската фолклорна музика. Това за мен е един много специален период от моята работа. Наистина имах щастието да работя с тези колоси в нашата фолклорна музика. Професор Кирил Дженев и доцент Стефан Мутафчиев. От този период остана и се радвам, че съм участвала в тези записи. Пази си в съкровищницата на БНТ 10-те филма, 10-те серии на танците на българина. Това е едно огромно богатство за поколенията. Какъв е ансамбълът днес, колеги? Въпросът ми е към тримата. Ансамбълът винаги е бил различен и за мен най-добрият ансамбъл. С иновативна програма, с различно представяне на концертите, на спектаклите. И аз мисля, че ансамбъл Тракия е във възход. Ники, в криза ли е ансамбловото изкуство като жанр изобщо според теб? Не бих казал, че е в криза, защото колегите, композитори, хореографи продължават да творят и да създават шедьоври не само за нашия ансамбъл, защото всички ансамбли в България бих казал, че имат потенциал и продължават да работят в правилната посока. Наистина ансамбъл Тракия винаги във времето се е развивал изключително много и винаги е бил новатор в произведенията, които предлага на публиката, като се е стремял винаги да запази и стила на ансамбъла. Добре, песните за народен хор по времето на Стефан Мутафчиев, Кюркчийски и всички други автори и сега, какво се промени? Тя промениха ли се тези песни? Станаха ли по-различни, по-хубави или не? Живеем в един век на технологиите, няма начин да не се променят. Но вие виждате, чухме песента Георги Дос, която е от създаването на ансамбъла и звучи със същата свежест. Така е наистина. Ние като изпълнители най-добре чувстваме посланието на авторите, които са искали да, кажат, така че го чувстваме от публиката. А в инструменталната музика, Ники, как стоят нещата? Има ли също такова развитие? Докъде се простират границите на модерното? Къде е, за мен, тънката линия да не се прекрачи в кича? Да, съгласен съм, че тая граница е много тънка и всеки един автор, сигурен съм, че има предвид този факт и работи целенасочено да запази облика на ансамбъла, същевременно да покаже своето изкуство, своя мастерлък. Дано да успяват да го правят. Да, и да предаде това послание на публиката, чрез нас. Един въпрос към трима ви, последен при това. Ансамбъл Тракия утре, как го виждате вие? Ще започнем от тебе, Тони. Ами, виждаме го с изключително нови произведения, които може би ще се създадат, премиери, нови колеги, които ще имаме в ансамбъл и така още по-голямо развитие в творчеството. Дай Боже, Злате. Едно обновяване на ансамбъла, ще идват още млади артисти, ние ще си отиваме един по един, ще оставаме на поколенията нашата продукция и така. Ники? Съгласен съм, ще остане точно тая връзка между поколенията и по-старите ще предават на по-младите и съм сигурен, че за напред ни очакват препълнени зали с много аплодисменти. Аз ви благодаря за оптимизма. Дай Боже да е така. Още нови върхове за ансамбъл Тракия. Много публика, красиви песни, танци и мелодии да звучат. Продължаваме с първа среща. Музиката е на Любен Досев, хореографията на Даниела Дженева. Thank you.
Димитър Христов, композитор, диригент на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, чийто творчески път в един момент е бил свързан и с фолклорен ансамбъл Тракия, чиято 45 годишнина съвместно отбелязваме днес. Какво е за теб Тракия? За мен ансамбъл Тракия е началото на моята творческа кариера. Точно преди 20 години, септември месец 99-та година, аз започнах работа с най-хубавия хор, който все още много обичам. Повечето от колежките тогава все още са на работа. Има, разбира се, и много млади момичета, които вървят по същия път. Та това е началото на моята творческа кариера, на първо място диригентска. И има специално място ансамбъл Тракия, защото много творчески моменти се случиха през 10-те години, в които аз оставих там като диригент, 7 като диригент на хора и почти 3 като главен диригент. Много особено е усещането да работиш в ансамбъл Тракия, защото младостта е това нещо, което те кара да си по-смел в някои решения на творчески, да правиш по-штури неща, които не би направил, да речем, с друг тип хора. Така че ансамбъл Тракия може да се нарече и за мене дори, и за, вярвам, за всички, които са минали през състава, е някакъв вид религия. Добре, това е едната страна на нещата. Диригентската работа, детайлите, изпипването. Те са така скрити за публиката и са свързани с много усилия, но пък вече блясъка на сцената е друго. Как се пише за такъв ансамбъл? По-различен ли е подхода? Ти правиш доста неща и сега продължаваш да работиш за тях. Да, така е. Пише се лесно за ансамбъл Тракия, защото музикантите и певиците са на изключително високо професионално ниво. Всички те са с висше образование, с необятни технически възможности, което създава предпоставки всъщност да, така, да се пише музика, което пък за друг ансамбъл може да не достигне. Говоря като качество на изпълнителите. Никога сме нямали проблеми дали едно нещо може да се свири или не може. По-чести отговор е може да се свири. Така че лесно се работи с перфектни музиканти и певици, каквито са в ансамбъл Тракия и винаги са били така. Тук си говорихме за 45 годишната история на ансамбъла. Как ти изглежда той днес? В юбилейната година, сега. Аз, тъй като следя така работата на колегите, това е един от ансамблите, които винаги е изключително спретнат, изключително организиран, изключително споен, ако мога така да го нарека. Ансамблът изглежда и така, и в този момент, с своята дисциплина, със своята лична хигиена към сцената, към репетиционния процес, което, разбира се, е благодарение на ръководството в лицето на професор Дженева. Благодаря ти. Твоя музика ще звучи сега. Тракийски триптих.
днешното издание Нидънашенската музика отбелязахме 45 годишният юбилей на знаменитият ансамбъл Тракия. Завършваме с първомайски майсторлъци. Музиката е на Борислав Гълъбов, хореографията на Димо Енев. Довиждане, до следващия път!